Дами и господа, това 120 минути, предстоят избори европейски и поредни национални. Това е най-активното време за пропаганда и историческа подмяна. Тези въпроси ще обсъдим с професор Евелина Келбечева, специалист по история на комунизма, преподавател в Американския университет в България, с автор на няколко документални филма. Здравейте, професор. Здравейте. Ще започна с един въпрос, чийто отговор винаги шокира зрителите. Но как преценявате какъв процент от информацията в учебниците по история, по които сме учили ние, по които учат и децата ни, е фалшифицирана? С проценти не мога да говоря, защото едно нещо е програмата по история, която има силата на закон. Второ нещо са различните учебници, понеже ние имаме поне 5 учебника по история. И те трябва да отразяват програмата, за която битката беше в продължение на може би 5 или 6 години, докато най-после се пробие старата склерозирала система, в която почти нищо нямаше за историята на комунистическия режим. И третата така компонента на това много сложно, разбира се, уравнение са самите учители по история, които имат голяма свобода да избират по какъв начин да преподават и даже понякога да интерпретират учебниците. Но като цяло ние успяхме да сменим огромна част от терминологията специално и да наложим неща, без които не можеше повече да се крие, да се замазва тази много важна и изключително тежка страница. Дайте ни няколко примера. 2 или 3. Имам 2 примера. Първото беше даже термина съветска окупация, и второто беше този процес, разказа за процеса, с който Тодор Живков между 1963 и 1973 година два пъти предлага България да стане част от Съветския съюз. Тези два факта и процеси не са отразени нито в програмата, нито в българските учебници. Смятам, че реакцията беше параноична и истерична, защото те са ужасно важни моменти от целият този процес на съветизация, който върви 45 години в България, който също не е изведен като акцент в съвременните учебници. Вие много добре знаете, а и хората, изкушени от историята и обективния прочит на историята, знаят, че в момента живеем във време, в което не само изпитваме носталгия по миналото, но и се наблюдава събуждане на стари термини от студената война. Например, сигурен съм, много наши зрители ще останат изненадани, ако разберат, че формалният повод Червената армия да окупира България през 1944 година е заради нарушаването на неутралитета на България към Съветския съюз. Термин и дума, която се използва доста често в последните 2 години. Винаги има така скелети на динозаври, които в един момент се откриват, но аз смятам, че по принцип ние имаме изключително тежко наследство ментално, идващо от тези 45 години. И пропагандата, на която сме свидетели днес, не е спряла с падането на режима и срутването на Берлинската стена, защото виждаме и, разбира се, реперкусии в Европа. Не сме единствени, но сме, може би, най-тежко така неизчистени от факта, че ние, ето това казвам, ние сме под власти на 77 години пропаганда, която започва още от края на 18 век с русофилията, с митологията за освободителите, разбира се, това и фолклор, разбира се, това и литература, и след това поета от историята, но съветизацията на България, която унищожи вековната традиция на държавата, на културата, на менталитета на хората във всяко едно отношение, в политика, икономика, самосъзнание и така нататък. И сега ужасно високия процент на путинофили в България, което е
отново казвам, това е върха на пирамидата на една изключително тежко така основана и подкрепена от някои здрави сили, в кавички, разбира се, русофилия, съветофилия и путинофилия. С това ли да си обясним факта, че според последното проучване България е държавата в Европейския съюз с най-голяма симпатия към Путин, става дума за българското общество? И другия парадокс, това, че в по-голяма степен българите подкрепят Виктор Орбан, отколкото самите унгарци. Защото в последните две седмици ставаме свидетели на многохилядни протести срещу Орбан. Точно така. Парадоксите не са един или два. За мен е много страшно това, което четох скоро като статистика. Страшна беше и реакцията. Страшна в смисъл на точно такава една мобилизация на хора, които нямат... които фактически са невежи по отношение на реалната история, на адекватната картина на миналото, но които продължават да служат на една тежка пропаганда. Някои имат и не само професионални, а и, както знаем, и финансови зависимости от съответните централи и директно от Кремъл. Така че не се учудвам на този факт, но ме е срам да чета, че това е, процентът е толкова висок. Отново мисля, че резултата от едни такива статистически изследвания се базира на невежество. Аз отхвърлям термина колективна памет. Тук става въпрос за както едно фундаментално адекватно образование по история, така и искам да спомена, че ние нямаме гражданско образование в България. Видно е, че руската пропаганда е много ефективна. Но тук аз имам следния въпрос. Как държава, която е икономически много по-слаба от Европа, дори е по-слаба от всяка от трите големи европейски икономики в момента, а може да влияе пропагандно толкова силно на европейското обществено мнение? Това е въпрос с... не е с повишена трудност, защото вече имаме много сериозни анализи на начина, по който се формира обществено мнение чрез фалшиви новини, чрез огромен брой социални медии, които буквално истерично създават един истеричен шум. И ориентирането в тези полуистини, в популистските лозунги, в представенето на силната фигура, което за жалост е така една от... е маркирало много силно обществените нагласи в тези страни. Също, разбира се, имаме го в момента в така ужасяващата фигура на Путин, но и в други източноевропейски страни. Виждаме Сърбия, виждаме Унгария, виждаме Словакия. Те избраха президент, който е изцяло проруски. Да. Това са неизчистените метастази на пропагандата, както отново казвам, от 77 години, които фактически се възпроизвеждат от едни силни ядра на обществено мнение. Всички от тях са манипулирани, финансирани и подкрепени от Кремъл. Няма ли такива, които да го правят по убеждения? Може би. Те имат пълното право да бъдат соцносталгици, особено тези, които живеят в кутийките на собствените си заблуди или пък на тази фалшива, на фалшивите митове, разбира се, за колко спокойно, красиво, удобно сме живяли, както казват руснаците, как добре си живеехме лошо. Но това все още не може да стигне до един, бих казала, критичен анализ в българското общество, което, между другото, показва една от най-високите степени на соцносталгия в Европа. Върховният административен съд постанови, че преместването на паметника на Съветската армия е абсолютно законно. Но тази носталгия ли, за която говорим в момента, е причина толкова трудно да се разделяме с паметниците от ерата на комунизма?
Тук в случая отново аз настоявам, че това е въпрос на невежество. Ако българската публика знаеше действително какво се случва между 44-та и 48-та година в България, да оставим, нали, разбира се, в условията на съветска окупация, и това, че ние сме шампиони в Европа, ние сме единствените, които все още пазят 185 паметника на Червената армия окупаторка. Няма такава друга държава в Европа. Непрекъснато дават, разбира се, фалшиви примери с паметниците в Виена или в Будапеща или в Берлин. Това са войнишки паметници. Това са паметници, изградени на места, където е имало битки. Никой не отрича нито битките, нито загиналите, нито жертвите. Тук няма битка. Ние сме окупирани без всякакъв повод. През всичкото време сме имали не само мир, а активни отношения дипломатически с Съветския съюз по време на Втората световна война. Те създават тук най-големия си шпионски център чрез съветска делегация в София. Така че това е, отново казвам, това са метастазите на една комунистическа и просъветска пропаганда, която и трови обществото ни 77 години. А как гледате на другата дискусия, която се заформи напоследък? Реакцията на Шалом срещу намерението за построяването на паметник на инженер Иван Иванов, сочен като един от много успешните кметове на София. Не е сочен. Иван Иванов е безспорно един... Това всички правят тази грешка — градоначалник. Не, градоначалника е шеф на полицията. Това е кмета на София, който продължава великото модернизационно дело на строителите на Нова България и най-успешният български кмет на София. Факта, че той е естествено преследван след 9 септември, но е върнат, за да помага в, все пак, в запазването на инфраструктурата, да бих казала, на голямата идея за модерна София, означава, че той е бил по някакъв начин незаменим. На мен ми се струва много маргинално и някакси елементарно това обвинение, че по негово време имаме един булевард, наречен на името на Хитлер. Ами поради факта, че в световен мащаб комунизма и болшевизма не беха заклеймени нито от международното право, нито от националните законодателства като първият тоталитарен режим, който е донесъл безкрайни жертви и мизерия на собствения си народ, първо съветски, след това на сателитите в Източна Европа, води до това, че тези, които наричаха булеварди и градове на комунистически сатрапи, никога няма да бъдат заклеймени. Ние имахме булеварди навсякъде, които беха и Ленин, и Сталин. Варна беше Сталин, Мусала беше Сталин и така нататък. Така че този спор ми се струва безсмислен. Накрая, каква цена плащаме? Обществена, а и електорална. В навечерието на поредните избори, след живейки в толкова много исторически заблуди? Това е най-големия въпрос. Връзката между менталитета, знанието, убежденията на едно общество и начина по който те избират своите политически лидери. И отново толкова много хора се намират, които читат, виждат, би трябвало и да разбират за какво става въпрос, но реагират като комунистически милиционер. Гледа жирафа три дена, цъка си зъйки и казва: те такова животно нема. Това е реакцията. Много ви благодаря. Те такова животно нема. Дами и господа, професор Евелина Килбечева, гост в 120 минути. В предаването следва. Тайните